цицките, не обичам пишките, те ми всичките, жива за циците. Добре, имаме го. Влогче. Влогче. Как е влога? Добър влог. Сега отиваме на... Къде отиваме? На Луна парк. Да. Много тия влог. Как е пантолон? Какво си написал, бе? Денка, малко по-тихо, защото ще записваме. Хуя ми вибрира, като видя твоя бюст. Желая да ти го покажа много бърз. Да ми циска да си близна, да си гризна, да си лапна. Като бебенце съм искал малко мляко да си хапна, да си мезна. Сменям на цици, сменям на цици, сменям на цици, сменям... Ей текста, сякаш ще го живеем. Толкова си яка, искам да те покажа на всички. Не мога да чакам, моята е най-добра от всички. Хуя ми вибрира, като видя твоя бюст. Желая да ти го покажа, той е много клас. Да, беше двата. Жена без цица е като ком без интернет. И като кола. Жена без цица е като ком без интернет. И като кола отнета за нисък бюджет. За теб се чувствам като пубертет. На всеки 2 секунди съм готов за секс. Няма снимай се снима. Аз снимам клипче снимай. Ма то не фокусира, брат. Чай се видим, брат. Снима, бахте с глас. На участието на петното задавам педераси. The pederas is in question. Но ме тъпиш някакво му кажа, брат. То тъпите хора, брат, някакво кажеш. Няма да проверя забележките. Angel, gimme. Значи обяснявам, брат, обяснявам за парите, брат. Камерка. Какво е това? Камера HD. Брат, си купува стара камера и е щастлив, брат. И на фристайл, във фасъмта и байл. С моя хуй съм разпорил твоя имейл. Добре, фристайл. Сега ще почне? Марто, дай фристайл, избери си някой. Не мога. Той в момента не е пиян. Иска да хуя да му ям. Искам фристайл за Денис, Денис има огромен прилича на пениса. Благодаря на всички за целият тон на колко ми давате. Дами и господа, днес ще снимаме влог. Здравей, Тони! Какво ще кажеш днес за нашия влог? И на по-красиви сме отказвали, и на по-грозни сме се молили. Точно така. Всички обичата, освен Богдан, които бяха на участието и видяха Благо как пее. И все още не са го ебали. Какво се снима? Кажи на Чичо Тони! Това моят човек как пее, бе. Кой е това? Аз съм Чичо Тони! Аз съм! Пее на сцена, моят човек. Дай тази бърна за пишката, бе, брат, моля ти се. Сега не ми дайте. Абе, не ми барай хуя!
Искам. Оле, дай да го барам то. Няма да говориш глупости на Бога, ей. Каквото правиш? Жените само ги обичаме. В мене говореше един наркоман, който не е друсал от супер много време. Реално аз обичам жените, не искам да ги еба. Секса никога не е бил важен за мен. Мразя секса. Аз мразя секса. Кой? Ама не псуваме във влога, Авка. Майката си е бал, разбираш ли? Путил. Никой друг не може. Баго! Какво искаш, бе? Проблеми искам, бе! Дайте ми интрига, дайте ми ситуация, ми дай. Боксерчето! Дай уперкут. Уперкут! Ляв! Ще бях трепка, брат, гей го. Не може такава битка, няма такава битка. Сойте чукта, бе. Чао, че познаваш. Вика Бока стига, толкова ми стига. Скетса ми намига. Вика ако дай някой къс лев. Викам няма дерт, върни ги по 50. После правя 20, не разбираш какво ти лафа. Върни го назад и го слушай пак. То е ясно, трябва ти човек, това съм аз, то е ясно.